Здравейте! Днес съм тук, застанал пред камерата, за да ви разкажа за цялостния процес на едно осветителско звено преди даден спектакъл. За да не е толкова сука, ще направя едно лирическо отклонение. Към края на 2017 година тук ни доставиха един осветителски пулт. За мен е най-хубавия. И аз нищо не можех да правя с него. Мои колеги започнаха да ме обучават. И така се пообучих, бих казал, добре. И един ден седя си там в апаратната, чаткам си на пулта, правя си картинки, ефекти, кефя се. И до мене застава мой колега. Така седи отгоре и ме гледа. Добре чаткаш, добре си го научил, ама ако мислиш, че осветлението е само това, жестоко се лъжиш. Това е обичайното преди събитие. Ще видите много такива хора с колички, които носят прожектори, кабели, инструменти и така нататък. Трябва да се внимава, да се позиционира правилно прожектора или апарата, като гледате тази стрелка. Ето, фронт, значи няма там. Когато се увериме, че е правилно позиционирана, затягаме кугите към гредата. Всичко това, което го правя в момента, изглежда, че не е много сложно, но всъщност е много отговорно, защото това сигурно тежи 20 кг, ако падне отгоре, не е хубаво. Но, за да се осигуриме да не пада, имаме и осигурително лъженце, т.е. осигуровка. С това прикрепяме апарата към гредата. И вече сме сигурни, че няма да падне каквото и да се случи. Пак проверяваме. Проверяваме дали е отключен апарат. Започваме силовата част, т.е. захранването, което също е важно. Трябва да захраним апарата. Убедени сме, че вече не излиза и сме го монтирали правилно. Предварително сме монтирали силовите кабели.